докато не дойде Станишев, да прекратим разглеждането, да може да се наспинка това момче хубаво, господин Местан. И когато се наспинка, както вчера, въпреки че ние бяхме в парламента, Цветанов беше на дело и вие го видяхте, като дойде Станишев, добре наспан, тогава да продължиме. Мен ми интересува, вие като комисия, видяхте ли цялото тефтерче? От първата до последната страница или нещо избирателно си говорите? Няма да позволя на децата на Държавна сигурност да бъдат съдници на Държавна сигурност. Няма да позволя на деца на шофьори на Държавна сигурност да бъдат съдници на Държавна сигурност. Ще ви изчакам. Уважаеми колеги, не сме на стадион. Очудвам се как се хванахте на това, което направиха ГЕРБ. Не си ли давахте сметка какво направиха? Как изместиха темата? Първо, къде е Станишев? Защо не е тук Станишев? За да не се говори за ББ, да не се говори за ЦЦ. След това, заяждане с Местан. Кой бил агент, кой не бил агент. Мислите, че това не беше режисирано ли? Режисирано беше.